Здравейте! Казвам се Весела Василева и съм посланик по проекта Учители за зет лебеди. Работя в Държавна опера Русе, България. Като прима балерина в балетната трупа имах възможност да посетя много държави и да танцувам на различни сцени. При всяко мое гостуване ми прави впечатление градът. Опитвам се да се потопя в неговата атмосфера и да науча повече за дадената култура. Смятам, че това ми помага и ме изгражда като артист. В момента в русенския балет работят танцори от много националности. Всеки един от тях е представител на различна школа и обучение. Многообразието на езици, навици и разбирания не е пречка, а напротив. Целта на танцът е да обединява, независимо от политически, културни и морални граници. Проектът, в който участваме днес, е прекрасна възможност да се учим един от друг, да обменяме информация, опит, да се надграждаме като личности и танцори. Пожелавам успех на всички!